Блестящ нов воден център, трибуни, лилава писта около тревното игрище на стадион Стад Дю Франс. Това е само част от подготовката на Париж за Олимпийските игри, до чието начало остават по-малко от 100 дни. Дори в момента текат приготовления за предстоящото събитие, като през последният месец президентът Емануел Макрон откри няколко нови или реновирани спортни зали. Сред тях бяха плувния басейн и селището на спортистите в съседния град Сен-Дени. В същото време работници довършваха много от временните обекти в Париж и Версай. Искаме да приветстваме света на тези игри. Също така желаем това наследство да остане. Поставянето на спорта в центъра на нашия образователен проект също е приоритет. Председателят на Организационния комитет на игрите в Париж, Тони Естанже, нарече усилията за сигурност безпрецедентни. Всички мерки за сигурност са на най-високо ниво. Франция никога досега не отделяла толкова ресурси в този аспект. Заради предстоящите събития се ремонтира и залата Гранд Пале. Поред властите в страната тя е един от най-амбициозните олимпийски строителни обекти. Реновирането на обекта има за цел временно да преобрази знаковата изложбена зала и исторически паметник в място, годно за провеждане на състезания от повечето спортове.